Здравейте, приятели! Добре дошли в коледната работилница на Приказна кухня. В днешното видео ще ви покажа как да си направите много бързи, лесни и вкусни напукани меденки. Готови ли сте за коледни сладки? Време! За напуканите меденки ще използвам 320 грама брашно, една чайна лъжичка сода, една чайна лъжичка бак пулвер, малко ванилова захар, може да ползвате и есенция ванилия, едно яйце, което е на стайна температура, 100 грама кафява захар, 100 мл олио и 3 супени лъжици мед. Медът не ми е втечнен, а трябва да го втечна, така че ще го сложа в врява вода. Слагам го в друга купа с врела вода, така че да може да се втечни. Може и на тенджера да го загреете, на който както му е по-удобно. Докато се втечнява меда, аз ще си приготвя останалите съставки. А именно, в една по-голяма купа ще щупя едно яйце. Към яйцето ще прибавя 100 мл олио, 100 грама захар, и ще разбъркам с помощта на бъркалка. Добавям си вече по-втечнения мед и разбърквам хубаво. Сега ще си подготвя и сухите съставки. Както казах, тук съм си приготвила 320 грама брашно. Към него ще прибавя една чайна лъжичка канела, половин чайна лъжичка джинджифил. Може да добавите и кардамон или някакви други аромати, които обичате. Тук съм си подготвила една чайна лъжичка бак пулвер, едно пакетче ванилова захар и една чайна лъжичка сода, бикарбонат. Хубаво ще разбъркам, така че да се смесат всички сухи съставки, равномерно да могат да се разпределят в брашното. Отново разбъркваме течните съставки. Сменям вече с дървена бъркалка. Сега към течните съставки ще си изсипа и сухите. И с дървена бъркалка бавно и внимателно започваме да разбъркваме, докато получим еднородна смес. Ето виждате вече как изглежда тестото. То се събра на една топка. Няма смисъл да го размесвате с ръце, както виждате, само и единствено с дървената бъркалка. Просто за една минута става. Ами такова си е тестото. Бързо и мързеливо. Както виждате, след една минутка вече имате готово тесто за най-вкусните меденки. Добре, да е едни от най-вкусните меденки. Ако обичате и напуканите шоколадови сладки, може да ги намерите в сайта ми. Ще оставя линк ето тук в дясно и отдолу в описанието на това видео също ще може да намерите линкче, така че да си ги приготвите и тях до Коледа. На този етап тестото е много лепкаво, по-трудно се работи с него, затова и трябва да престои. Не се притеснявайте от това, ако ви лепне. Сега с фолио ще го покрия самото тесто. И ще го оставя в хладилника, горе-долу за 1 час, да престои, да може да стегне и вече да си оформяме меденките. А докато чакаме това да се случи, не забравяйте да се уверите, че сте харесали този видеоклип и сте се абонирали за канала с камбанка, за да получавате известия, когато качвам моите видеа. Напишете надолу в коментарите дали сте си приготвили до сега напукани меденки или ви хванах неподготвени като снега с тази рецепта. Е, приятели, сега изкарах тестото от хладилника, то вече престоя 1 час там. Пуснах си фурната да ми загрява на 180 градуса, като ще пека на горен и долен вентилатор на средно ниво за около 12-15 минутки, може и до 18. Много зависи от това колко големи ще правите самите меденки. Меденките се оформят както напуканите сладки, ако сте изгледали вече видеото,
то там сте видяли, те се оформят като топче с големината на орех. Аз ще използвам ето тази мерителна лъжичка, така че да може наистина горе-долу да ми бъдат с еднакъв размер. Това, което правим, е просто с ръце да размесим съвсем за кратко сместа. Както виждате, тя е доста стегнала, не лепне, много лесно се работи вече с нея. С помощта на лъжицата оформям едно топче, малко по-голямо от орех. Ето така. Тук имам купичка с пудра захар. Хубаво го овалвам в пудрата захар. И слагам в тава, която е застлана с хартия за печене. Реда на разстояние едно от друго, като колкото е голямо топчето, толкова и разстояние трябва да има между самите меденки. Може да ги направите по-големи, по-малки, както вие предпочитате. Единствената разлика ще е просто в времето за печене. С първата тава вече меденки съм готова, наредила съм ги, напудрила съм ги добре и ги слагам да се пъкат, както казах, средно за около 15 минути, докато се разпукат апетитно и цялата къща заухае на меденки. Първите меденки вече се пъкат, аз се заемам с втората тава. Ето една добра идея как да зарадвате цялото семейство. Вкусни, ароматни, много лесни меденки. Ако знаете само как ухае в нас, цялата къща мирише на Коледа. Невероятно е. Ето ги и готовите меденки. Буквално преди 2 минути ги изкарах от фурната, сложих и другите да се пекат. Както виждате, много-много сладко са се пукнали. Имайте предвид, че докато са топли, те са все още твърде крехки и нежни, но след това малко повече ще стегнат. Ама вижте как хубаво сам се е разпукала тази меденка. Мирише. Добре, мисля, че казах, че мирише невероятно, но наистина ухая невероятно. Надявам се да питате моите напукани меденки, защото съм уверена, че ще ви харесат. Просто са много вкусни, няма как да не ви харесат. Уверете се, че сте харесали и това видео. Напишете ми отдолу в коментар дали сте опитвали или дали съм ви изненадала с тези меденки напукани. Надявам се наистина да опитате рецептата, защото си я заслужава. Целувам ви и ви прегръщам. Абонирайте се за Приказна кухня, натиснете и камбанката, за да получавате известия за новите ми рецепти. И понеже знам, че голяма част от вас очаква да опитаме тези меденки, само ще разчупа една. О, ако знаете само колко са нежни, това не са от тези меденки, които чупат зъби. Божествени са. Невероятен вкус. Невероятен вкус. Толкова са нежни, толкова са деликатни, съвсем леко хрупкави отвън. Идеална коледна наслада. Целувам ви и ви прегръщам, приятели. Очаквам ви в следващото вкусно и ароматно видео. Чао за сега от мен. Не забравяйте да ме последвате и в Инстаграм, защото там всичко най-ново за канала ще го виждате първи.